Намираме се на Рокфелер Плаза, Рокфелер център. Преди малко бяхме горе на Top of the Rock, на височина 70 етаж небостъргача. И сега тук правим последни снимки, преди да се изнасяме вече към количката и да си тръгваме от Ню Йорк. Пак ще го видим, нали? Искаш рожденият ти ден да бъде тук? Ами малко като пораснеш, за да може и кънки вече да караш. И тогава може. Айде кажи чао на Ню Йорк. Калянчо. Чао. Чао, Ню Йорк. See you later, alligator.